се Славянка Бетова. На 64 години съм от София, но живея в Вашингтон. С моя близка непрекъснато всеки ден се чуваме по скайпа и се виждаме. Направи ми впечатление преди година и половина, че тя не се обажда доста дълго време. Дълго, една седмица. След една седмица обаче се появява и ми се усмихна. И казва: виждаш ли защо не се обадих? Много се очудих, защото усмивката й беше перфектна, страхотна. Попитах я какъв е случая, къде, как го направи. Тя ми каза: моята одисея е повече от 20 години с зъбите. Имах керамика, която напоследък почна да ме изоставя. А работата ми е учител по танци в училище, българско училище в Вашингтон. И непрекъснато трябва да говоря, да показвам. Изобщо зъбите ме оставаха, зъбите ме напускаха, керамиката вече се разглобяваше. Като чух това от нея, аз реших по най-бързия начин да си взема отпуск, колкото ми дадат, и тръгнах за България. Тя оговори среща с доктор Нури Дент, оговори за базални импланти и ми даде час веднага след моя полет, като пристигнах в България. Значи това беше на 25 май, на 26 аз се явих на преглед. Разбрахме се с доктора за другия ден, което страшно много. Аз нямах време дори за реакция. Но предварително знаех, че всичко е безболезнено, всичко е страхотно в този Нури Дент кабинет. Дойдох на следващия ден в събота, започна се, имах мои зъби, които бяха отстранени, съответно с упойка, абсолютно безболезнено, просто очудващо за мен. Веднага ми беше поставена горната част, горните зъби, бяха ми поставени имплантите. На следващия ден, пак очудващо, страшно, невероятно бързо. Аз не разполагам и с време. Дойдох, мярката беше взета. Поставиха ми металната мярка. На следващия ден ми казаха да дойда за протезата, за зъбите. То не е протеза, това са импланти. Всъщност протезата ми беше стигнала до не знам къде от нея. И така, приключих с горната. Значи на третия ден аз бях с горна челюст. Следващия ден ми беше насрочен също час. Направих каквото е необходимо, снимки направих и преди това, и след това, и така. Следващия ден дойдох за долната си челюст. Всичко беше както при първия случай. Перфектно, идеално, безболезнено, страхотно, страхотно. Аз съм доволна, нямам думи. Екипа невероятен, усмихнати хора и най-важното, аз 2 години не можех да се засмея като хората, имайки предвид, че керамиката беше тръгнала надолу, венците нагоре, можете да си представите какво представлявах. От този момент просто доктор Нури ми върна усмивката, което страшно благодаря, невероятен е и съм сигурна, че визитки трябва, може би, много визитки, за да давам там, където се връщам в Америка. Пожелавам на доктора, на целия екип, от млади, страхотни, усмихнати, грижливи, културни, дипломатични, страхотен екип, страхотни хора. Пожелавам от сърце и дай Боже всеки да дойде тук, който се нуждае. Не се мотайте, изобщо не мислете. Ако трябва да решите проблема си, вие просто ще го решите за много дълго време. Чувствам се отлично и ям нормално. Какво повече от това да иска човек? Още веднъж благодаря на доктор Нури и целият екип около него.